Скъпи гости, днес сме се събрали тук, за да станем свидетели на бракосъчетанието между Жулиета и Тодор. Нека станем прави и с аплодисменти посрещнем първо родителите, отгледали и възпитали младоженците, семейство Граматикови и госпожа Цолева. Заповядайте, честито ви казвам аз и вашите гости. Приказка на любовта. Любов, която те ще съхранят в годините на своя съвместен път. Любовта е най-възвишеното чувство. Шекспир е казал: живеят само влюбените, останалите просто съществуват. Най-влюбените, най-красивите, най-истинските Жулиета и Тодор. Виждаме шапките, посипват техния път с листа, розови листа, за да е красив пътят им. Желаем ви много щастие, много късмет. Запазете тази любов, която изпитвате днес в годините. Принесете до дълбоки старини. А сега искам да помоля за чаша шампанско. Нека с пенливо шампанско отбележим този ден, този съдбоносен за вас ден. Най-щастливият, най-красивият миг за най-влюбените младоженци. Отново аплодисменти, скъпи гости! Както е пенливо шампанското, символ на любовта, нека бъде истинска и гореща, изпепеляваща любовта ви през годините. Скъпи гости, Жулиета и Тодор пожелаха да вдигнат тост за вас, с което да ви кажат: на здраве, добре дошли! Благодаря ви! На здраве! На здраве! И сега искам да попитам кума, в качеството си на най-уважавано и най-тачено лице тази вечер, Станислав, куме, горчиво ли е шампанското или сладко, я кажи? Горчиво. Горчиво? Горчиво за Жулиета и Тодор. Аплодисменти! Нека подсладим това шампанско с едно горчиво. Невероятни сте! Аплодисменти, скъпи гости! Сега предстои един много специален момент. Искам да поканя моето семейство, Жулиета и Тодор, тук при мен на дансинга, на техния предсватбен танц. От мое име искам да ви благодаря за поканата, която отправихте към мен, да бъда ваша водеща. Бъдете много щастливи, усмихнати, влюбени и само красиви и вълнуващи мигове в живота. Заповядай, Жулиета, нещо специално от мен. Аплодисменти! Нека аплодираме Жулиета и Тодор. Техният танц. Започваме сериозно, внимание, гости, с пукането на балоните и с обещанията, които днес ще си даде Жулиета и Тошко. О, обещавам да ти харча парите практично. Сериозно обещание, наистина. Обещавам да не ходя много често на риба. Сега искам да поканя моето семейство, Жулиета и Тодор Ценкови, да изтанцуват своя финален танц от официалната част на вечерта. Мило семейство, днес 30 август 2008 година, вие поставихте едно ново начало във вашия живот. Началото на вашата романтична приказка, приказка на любовта. Никога не забравяйте тази любов, която изпитвате днес, в този миг, в този час. И един ден, когато гледате вашия сватбен филм, ви желаем да кажете: Господи, сега се обичаме повече от тогава. Обичайте се много и истински. Уважавайте вашите родители. Съветвайте се с вашите кумове. На тях желаем
за това, че уважихте този съдбоносен ден за и Тодор. Благодаря ви. Бъдете живи и здрави. Бог да ви пази. Тази вечер с вас бяхме сватбена агенция Чиямо, диджей, МС и аз водещата Христина Димитрова.